Правилно. Да, не, имам. Не, нямате. Имам. Защото може да се стигне до много видео. Имам, обществено място. Имам. Добре, без значение, няма да спорим. Няма да спорим, заповядайте. Няма значение, тя тарелката остана там с скумрията. Значи снощи в малката била е една цена скумрията, в тази била по същия начин и никой не може да ме даде Адекватен отговор. абсолютно, да. Ето, вие го казахте, не аз. Така. Цената Е 12,99. така, да, 12,99. Айде отидем на касата, където оставих рибата. Това е за килограм. Точно за килограм, да. До малката била не искаме да ходя, защото знам, че там ще е същата работа. Поне можеха да уведомят за сутринта да се оправят тия цени. За такива въпроси. Така. Така. Какво пише тук? Това е- За килограм 9,99. Така, да обясна. Това е етикет на производител. Няма производител. Значи пише килограм Значи, 9,99. аз обясна. Така, тук цената е на тарелката, нали? Да. Нали на тарелката. Така, сега ще минем през касата да видим колко ще покаже пак. Значи, нашия етикет, който е за това, са нашите етикети. Това е етикет на Айде отидем пак да видим вашия етикет, кой е. 12,99. Ама как вашия 12,99? Тук това 9,99 какво? Това какво е? Това е етикет на производител. Той може да се сложи и 5 лева. Нашите цени са за това. Ама вие подвеждате хората, клиентите, бе, Не. човек. Така, ето пише 8,99, това е цена, нали? Това е цена. Да. За килограм, Но е така. нали? Да. Така, това е за килограм, това е за тарелката килограм, това е Пак цена. обяснявам. Така. Това е етикет на производител. За това са нашите Ама етикетчета. то, как е? По същия начин имаме и на сирена, и на кашкавал. Когато Значи всичките етикети са ви на производителите и си правите какво си искате с клиентите. Така ли го разбирам? нашите цени са това, затова ние Ама не слагаме мога да са вашите цени, бе, госпожо. Вижте, 9,99 кг. Така, тарелката 8,99, а на каса излиза 10 кусо. Как става тази работа? Какви са тия цени? Да. Добре, защо не си ги оправите цени? Нашата Вие лъжите хората. Нашата Ето го. централа е решила, че цената няма да е тази, която Ето. производителът е обявил. Нашата цена ще е по-висока. Ама, добре, защо не си направите вашата цена да е такава, където... Защото ние не определяме цени. А кой да ги определя? Има там едни хора в централата, които определят цени. Това. И за това... Това много ми хареса този отговор. Вашия направо ми хареса много. Много ми хареса. Защото когато производител... Ще ме изслушате ли? Да, слушам вас, Така, слушам вас, би трябвало да внимателно. се изслушваме. Да, Ако естествено. производителът ви сложи тук 15 лева, а нашата цена е 10 лева, дали ще се оплакваме? Защото имаме и такива случаи. Ма добре, разбира. Нали? Така, направете си цените да съответстват на това, което е. Значи, Защото сега в момента пише 8,99. Аз ще дам 8,99 за тази риба. Няма проблем. Ще ви дадем на 8,99. Не, благодаря и да ме подарите, аз не искам. Да. Не. Но въпросът е за това ние си играем да ги слагаме тия цени. Значи там 12,99. Да, това е нашата цена. Вашата цена. Да. А добре, тази цена защо не Ами другия вариант трябва да си играем с маркер и да я зачертаваме, което пък за мен също не е окей. Отговорът ми хареса много жестоко. Да. По принцип това трябва да правим. Добре, това ме интересуваше. Ето. Благодаря, хубав ден. Добър ден и на вас. Благодаря. Видяхте какво беше обяснението.